Здравейте! В това видео ще видим как може да направим настройка на нашия акаунт. По-специално ще видим как може да създадем ферми, в които по-късно ще вкараме полетата, които обработваме. Също така ще споменем какви са разликите между роля фермер и роля консултант. При логване в системата на AdFarm, първоначално трябва да създадем нашите ферми. Фермата реално представлява нашето стопанство, в което ще импортираме всички полета, които обработваме. На тези полета можем да сложим имена и култури. Създаването и редактирането на полета ще видим в следващото ни видео. А сега нека да погледнем как се създава ферма. В началото, по подразбиране, ни е създадена ферма с системно наименование ферма 1. Лесно можем да сменим името на фермата, като кликнем върху моливчето до името. Зареждат ни се полета за попълване. В полето име въвеждаме желаното от нас име, а в полето под него можем да въведем някаква бележка или описание за нашата ферма. Когато сме готови, натискаме бутонът Запази подробности за фермата. И като се върнем на началната страница, ще видим, че името вече е променено. Сега нека да видим какви са разликите между ролите фермер и консултант. Смяната на ролята може да направим, като кликнем върху бутон Акаунт. Там влизаме в меню Лична информация, след което ни се отварят полета за редакция на профила ни. Освен промяна на стандартните име, фамилия и език, виждаме, че имаме опция да променим ролята на акаунта от поле Активна роля. Тук имаме допълнително информационно поле, в което може да видите повече информация. Ако оставим роля фермер, то тогава вие създавате своите собствени ферми и полета. Ако изберете роля консултант, то тогава добавяте своите клиенти и описвате техните ферми. Клиентите ви създават свой собствен фермерски акаунт и могат да преглеждат своите стопанства, полета и препоръки. Консултантите също могат да добавят сътрудници към фермите. При запис на тези промени, вече на началната страница ще виждаме списък с всички наши клиенти и съответно във всеки от тях ще са разположени техните ферми. Потвърждаваме, че преминаваме към консултантския акаунт и сега виждаме, че на началната страница имаме списък с клиенти. Имаме възможност да създаваме неограничен брой клиенти. Това се прави от бутон Създаване на нов клиент. Трябва да попълним първо име на клиента, фамилия, след което и неговият имейл. Тук всички полета са задължителни. Когато ги въведем, натискаме продължаване към настройките на фермата. Попълваме име на нашата ферма, която ще бъде първа за новият ни клиент. След което натискаме бутона да продължи. И сега на началната страница ще видим, че вече имаме два клиента, като съответно във всеки от тях са разположени неговите ферми. И така докато опишем всички наши клиенти. Сега ще се върнем отново в меню Акаунт, за да върнем настройките както бяха в началото, а именно ще изберем роля фермер, след което ще запишем, потвърждаваме, че минаваме към фермерски акаунт. И това, което ще видим сега на началната страница, са всички създадени до момента ферми. В следващото ни видео ще видим как може да записваме блокове и да добавяме култури към тях.